вчера съм заключил. Бойко, махни са бе пиле. Тя... Нема. Тя не ме е жебацелна къде е. Бойко, махни са и ти стига си сълът. Чакай, ще видя, ще се мъча да е... Тя бая едра такава би, да не е бременна. Може ли да е бременна? Ако тук от 2 седмици, както сме изкарали, ако е нападнал, защото те идат разни... Напред имаше един тук черно-бяло, оттам излезе. Иначе горе, долу в мазата ни цяла зима ние. Преди 2 дни, като смъкнахме, те я изкарали. Ела, моето момиче. Ела, ма, не. Аз ще пусна, ма ти ще излезеш, няма да отиш пък аз целта ми да излезеш. Ела, мам. Пис. Пис, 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 пис. Маленькия я се пази.